Добър ден на всички наши зрители! Ето, че отново сме заедно в поредната емисия на телевизия Глобус, която се осъществява по национална програма «Успех за теб». През месец април нашето училище може да се похвали с много различни мероприятия и училищни изяви. Всички помним големия благотворителен концерт, който се проведе през месец декември. Но всички помним и какво ни обеща госпожа Кичукова. И знаем, че когато тя обещае нещо, то рано или късно става факт. Така на 23 март най-активните ученици бяха на еднодневна екскурзия до град Кърджали. Благодарим ви, госпожо Кичукова. За втора поредна година Средно училище Васил Левски, град Белово, беше домакин на националното състезание по фолклорна плетеница. Малките танцори под ръководството на господин Стоянов и господин Беле се представиха страхотно и получиха шанса да представят област Стара Загора на 7 и 8 юни. Пожелаваме им успех! Здравейте, драги зрители! Тук съм да ви запозная с прогнозата за месец май. Планетите се групират така, че да направят голямо карнавално шоу в небето. Меркурий се шегува с Сатурн, като му изпраща куп планети във въртележа, а Венера се преоблича в най-светлата звезда на нощното небе, за да разчупи монотонността. Май е месецът, когато дори гравитацията се взима почивка и всичко става възможно. Очаквайте неочакваното и подгответе се за забавни приключения. На планетата Земя през месец май очакваме взрив на креативност и енергия. Звездите са настроени на Марс за забавление и неочаквани приключения. Възможно е да се сблъсквате с нещо необичайно и интересно, което ще ви подтигне да изразите своята уникалност и иновативно мислене. Може би ще откриете ново хобби или ще се пробвате в нова сфера. Запазете се силите, очакват се много нови и интересни неща. На 13 април учениците от 5-ти класове, които са включени в националната програма в културните институции като образователна среда, посетиха регионален исторически музей Кърджали. Входа на музея включва над 40 000 културни ценности, свързани с историята и природата на източните родопи. Най-голям интерес на децата предизвика беседа, свързана с погребалните ритуали на древните траки. След това се впуснаха в опознаване на града и самите те споделиха, че това е била най-яката екскурзия. Всички в града знаят колко много талантливи ученици има в нашето училище. Не напразно и мотото на тази годишния ден на таланта бе едно училище без брой таланти. И тази година целата се изпълни с участници от 1 до 12 клас. Нашите учители успяха да ни грамат с изпълнението на румънско хоро. Родители, учители и ученици рано до рано танцуваха, пяха и се забавляваха. Месец април е изпълнен с много събития, но за най-малките ни ученици, първокласниците, най-вълнуващ и запомнящ е празника на буквите. Пред всички събрали се на тяхното необикновено тържество, децата показаха, че вече са грамотни. А това е така заради неуморния труд на техните класни ръководители, госпожа Деница Христова и госпожа Анастасия Милкова. Малките сладури пяха, танцуваха, разказваха за света, бяха герои от приказки. Само преди няколко дни бе един от най-светлите християнски празници – Лазаров ден. Още рано сутрин лазърките на нашето училище посетиха част от домовете на жителите на град Глобово. С песните си те наричаха за здраве. Следва друг голям християнски празник – Велик ден. Ние от екипа на телевизия Глобус ви пожелаваме Велик ден да ви донесе гордост, щастие, много бори, благослови и свежа любов. Добре сте ни заварили, стопани. У вас има ли малки деца, син за жена ми, хубава мама, за тях ще пеем и хубави думи ще изречем. За какво искате да ви попеем, за момче или за момиче? И за момче, и за момиче искам, защото имаме две внучета, и момче, и момиче. За здраве и за береке искам да пеете. Ой, Лазаре, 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 наш година, като китка градина. Ой, Лазаре, Лазаре, тука първом дом.
Я момата женете, а момчето годете. Ой, Лазаре, Лазаре, колко здраве у гора, толко здраве у дома. Ой, Лазаре, Лазаре, колко песък у река, толко с деца у дома. Ой, Лазаре, Лазаре, колко песък у река, толко с деца у дома. Благодаря. Аз съм много щастлива, че тази година отново нашите прекрасни лазарки на Средно училище Васил Левски не пропуснаха нашия дом. Аз съм щастлива, че вие ни опяхте за здраве, берекет и сега аз искам да ви дарувам. По обичай, знаете, че днес се дават на лазарките сурови яйца. Това е символ, суровото яйце на празника на Лазаров ден, също така е символ и на безсмъртието. Така че, освен сладки ябълки и да се почерпите, аз съм благодарна, че вие бяхте наши гости, защото където минат лазарките, в дома цари здраве и берекет. Честит празник, мили лазарки! Честит празник! Както летят листенцата, тъй да са игриви децата и животните. Както летят листенцата, тъй да фръкат пиленцата. Колкото шума в гората, толкова здраве на тази къща. Колко пясък у река, толкова деца от дома. Да са пълни хамбарите, да са пълни кесиите и децата да са здрави и откремат колко рави. Дай Боже, амин! Наспала ми е дамянка, на майчи носи коляно, а майка и я будеше. Стани ми, стани, дамянке, а майка и я будеше. Стани ми, стани, дамянке, да погледаш лазарки, как хубаво играят, шарени поли развеват, с жълти чекли потрофат, шарени поли развеват, с жълти чекли потрофат, запретнали са ръкави, замесили са бога. Да си даряват лазарки, лазарки на лазарица, да си даряват.